Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear. Картата е пакмена и... Така. Тая карта я мразя, понеже трябва да внимавам от две неща. Лошите пакменчета и педлото. Така. Четирна талтна. Бонус точки. Леле, те вече започнаха да мрът вече. Ужас! Мале... Абе, той човек колко пъти е бил педо 29 точки, ма. Фо! О! Стой! Не! Остави ме! О, това е телепорта! Не! Далеч! Далеч! Ах! Разкажи се! Зави! Зави, казах! Фак! Притискаш ме! Не! Остави ме! Искам да дишам! Какво? О-оу! Минах през портала без да разбера. Както с Павел. Както с Павел умря. Очудващо има много хора в сервера. Мале, 37 точки. Браво, браво. Той пич ги спомля. Само като гледам труповете пред мен, ми става ясно, че аз може би ще бъда един от тях. Но дано пък успея, бе. Не се знае. Така като гледам, останаха малко живи. Дали ще съм единственият оцелял? Както някога се е случвало. Сега ще видим. Има... Да. Има, ама мен ме няма. Предния рунд перото спечели, а сега... Ще се борим отново да спечелим. Оставаше му цяла минута, не знам как се справи толкова добре тоя пич. Успя да изтрепе всичките. Ох, фак. Изчезвай. Ето го! Успях да го видя. Ето човек беше последният, който умря. Но той остава Дириан, но... той ме видя, той ме видя. Не, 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 не. Далеч, далеч. Чекайте, къде се скрия? О, тук танцуваме, добре, давайте, аз ще се включа. Той пък ще дойде, ще ни развали партито, бе. Ужас. 15 точки, о, хелло. Мале, как влиза така в сената, бе, искам я да ги мога тия тъпчета. Какво правиш? Ало! Аз нямам телефон, съжалявам. Рип. Колко 5 човека убил. Ма тия дето оставят Дирия са много гадни, бе. Не искам да се дърви тях. А, така, до телепорчето, а така. Добре. Това е добра идея. Опа! Само той да не изскочи отзад. Я да се разкарам от тука. Още 3 минути почти. Педо, къде си? Не, по-добре да не знам къде е. Ами и той да не знае с къде съм. Само 10 човека успя да убие. Мали, ние колко хора сме, бе? Сигурно 20-30. Твърде спокойно е. А и когато игра без звук, мале... Защо в тази игра са сложили такива глупости с... копия на типе... Ей! Шито ню, бе, човек! Разкари се от мен, моля ти се. Не! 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 Някой! Някой да го спре! Някой да го спре! Помощ! Помощ! О! Не! Разкари се от тука! Ох! Не! Пак ти зазвук при педато, фак! Не! Разкари се! О! Дишам! Дишам! Къде е мидъла, бе? Къде е тъпя мидъл? Оф, изгубих го. Не! Пак ли те подкрих, бе? Бастун! Бич, мърдай! Добре, мисля, че вече съм сейф. Ех, много напрегнат рун, бе. Здрасти, черен. Какво правиш, черен? Защо седиш тук и си на 20 кръв? Ужас. Ей, тъпче. Ще мръднеш от тука. Черния май умря. Не, все още не е умрял. Ама, как така бе? Аз мисля, че афака. Явно не е бил. Охо, какво става? Моля се включи при вас. Супер. Малко неловко, че изглеждам момиче, а па не съм. Чайте, не,
Ей! Докато си гледах това, умрях. Аз па и направих скриншот без да искам. Иначе имам 2800 точки. 2000 точки, ужас. Така, смени се картата и в момента сме само 5 човека живи. Което е гадно, някаква си руфтоп стая. Мисля, че не съм я играл до сега. Аба си бях на добро място горе, защо скочих? Ужас, аз съм... А, то пък имало тук път. Фак, мислих си, че няма. Така, все тая. Предполагам паднали долу, умирам, затова нямам много да се извисявам. Къде е перото? Трябва да знам къде е. Трябва да знам на къде да бягам. Каква е та? Какъв си ти, бе? Какво пич, бе? Господ дойде да ме спасява. Тук, ако скоча, най-вероятно ще умра, така че няма скачам. Не ми се вяра да го скочи толкова много. Оп. Така. Внимавам. Ебате внимаването. Добре. Предния рунд педото реши да се самоубие. Така че... Благодаря ти, педенце. Сега да видим аз къде да се скрия. Оу, има таен... What the fuck? Брат, искам и аз там. Моля ти се, не умирай. Моля ти се, не умирай. Не! Фак! Понеже на тази карта грам не ви върви, пък и не ми се стори интересна. До тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и бричи гляхте. Бай-бай!